Само че аз на Crazy днес ще играем FIFA 2015 Ultimate Team. С Crazy днес така се опитахме 3 пъти да говорим на клипчета, но просто микрофонът ми не може и да снимам и да говоря с Crazy 2, така че за това съжалявам. FIFA 2015 си апгрейднали, много е яка. Ще играем един приятелски матч между Реал Мадрид и Леванте. Като цяло FIFA 2016 я изтеглих, лагва ми доста. И тази ми лагва, защото снимам. Ето, сами ще се уверите, че ми лагва. И то доста. Това е много гадно на клипа. Значи, както си гледаш клипата, изведнъж почва да лага едно потресаващо нещо. Този мач съм го минал с 6-0, но нека да... Защото аз обичам Реал Мадрид и някакво ми пречи, че снимам малко с Реал Мадрид. Така. Реал Мадрид, Леванте, вау. Надявам се да стане хубав матч, защото и двата отбора са в добра форма. А утре сме на училище и утре на Crazy 2 става на 11 години. Някаква да го покрия. Не лагва, това е идеално. Не лагва ли? Малко излагах. Ама мисля, че не е проблем. Не ми пречи. Бензема решава да стреля невероятно попадение на Бензема. Нищо ново. Нека да го изгледаме. Едно повторение и ето Бензема. Тук направя един финт и да реши да стреля някъде около тази дистанция. Появи стопката, смело шутира и без колебания вкара. Бензема е препънат, иска фаул, но няма. В Реал Мадрид ми е любимия футболист Тони Крос, не е Роналдо, логично. Защото повечето хора си харесват Роналдо. Нека Роналдо го сложим на върха на атаката, а по Бензема да дойде на позицията на Роналдо. На кой му пука? Знам, че по принцип Бензема и Бейл не трябва да се скала. Как ти да? Кристиано Роналдо с топката. Най-добрият футболист в Реал Мадрид. Той напредва удар на Роналдо и майче е вратарят на Леванте специално. Не, минава му под Блонжа. Първото полувреме, нали в FIFA 2015 съм го направил 4 минути. Няма да клипа, 2 полувремена и веднага го спирам. И какъв пропуск на Кристиано Роналдо. Все пак това не беше лесно за изпълнение. Сега Бензема. Паза Родригес не с едно и първо си поверя топката за сигурно. И Роналдо дали ще изпробва своя мощен шут и удря майче оцелва горната града. Не, рикошета. Ако не беше рикошета, това е гол. Според мен е рикошира. Съдията решава. Минава Тони Крос. И това е предпоставки за контра за гол. Модрич, Лука Модрич, прави грешка. Серхио Рамос излиза сам с не. Ето споява кълбата в своите крака. Не може как в твоите ръце, все пак той не пипа топката с ръце, защото ще има фал. Но логично. Браво на защитника на Реал. Тук някакви команди си измислям, макар и да ги не знам какви са, се получават. Бейл в отлична форма в този сезон за Реал Мадрид. Пас за Родригес. Родригес само трябваше да си подложи кръка. Нормален гол, няма какво. Дали според вас трябваше... Бърках се, запецнах се момент, защото се слуша какво говорят нашите другата. Дали трябваше според вас Бейл да шутира или да подаде мушкарски покра за Родригес, който все пак е младо момче. Майче парагваец. Не му знам това. Не му знам националността. Роналдо напредва. Не трябваше да го прави. Това беше излишно. Нека си призная. Бейл и удар и това е гърда. Според мен имаше и засада.
Не е гърда. Удари се на сантиметр от задната страна на вратата. Гаснал съм за памет. Фак. Ако внезапно спре клипчето някъде към 70-та минута на FIFA, да съжалявате просто това, че нямам памет. Аз имам FIFA 2015, Dream League, First Touch Soccer и се игри с футбол. И майче това невероятно спасяване на вратара. Не е спасяване, но все пак момчето и да беше близо до вратата, поне той я спасяваше. Какъв хубав шут! Какво попадение! Това е Роналдо. Много невероятно се случва на стадион Сантьяго Бернабеу. Вижте, какво отволе направо за спа. Ето, без да мисля, гардира я и от тази дистанция директно шутира. Невероятен гол. Префъргащ удар. Това се среща много рядко. Ето гардирането на Роналдо професионално и шутът. Ето и мисля recordable.mobi. Ето 70-та минута ще съжалявате, ама ще спирам, защото ако с тази програма работя за първи път и може нещо да се бъгнала и да не снима в момента. Пък и майсторското изпълнение на Роналдо, поне аз си знам, че те шутове май много ми върват. Отличен гол на Хамес. Ето, разбраха се салото място на вратар на Леванте, ударите отдалече. Но Роналдо, голът от дистанцията, на който в момента е Хамес, малко по-далечко, беше невероятно изпълнение. Ето го удара на Хамес. Англичен, не му викаме ние, малките. А в принцип гол не знам как се нарича. Нали, когато се отбие в градата и гол, както и да е. Крос. Пазва Кристиано Роналдо. Той издигната глава продължава напред и все пак той решава да стреля удар. Още един невероятен гол далеч. Free Kids Curse. Това трябва да го публикувам в Free Kids Curse. Да видите как Роналдо не симулира и как вкара много яки голове. Голове отдалече. Отблизко няма един... окей. Няма да си аматьор, ще си професионал. Аре ще игра на професионал. Аз съм нуб на тази игра. 5-0, аз сме станали 5-0. Няма минеш покрай то. Сега ще става трудно. И това от мен, дано клипа да ви е харесал. Харесайте се.